Радваме се да представим ArcLine XP25, най-новото издание на водещия BIM софтуер, използван по цял свят. Тази версия предлага редица иновативни функции в архитектурния и интериорния дизайн, управлението на облаци от точки и MEP инструментите. Да разгледаме новите функции, които улесняват проектирането и го издигат на ново ниво. Първо, нека се запознаем с 5 най-важни иновации в архитектурния дизайн. Облаците от точки се използват все по-често. Новите инструменти за разпознаване на стени и врати-прозорци осигуряват точно извличане на стени и прозорци от облаците, значително намалявайки времето за създаване на BIM модел. Новата команда позволява експортиране на геометрията на модела и BIM данните към Revit във формат RVT. Свържете се директно с проектанти, които работят с Revit. Комуникацията между Revit и ArcLine XP предотвратява грешки при конвертиране и загуба на данни, като това спестява значителна част от времето ви. Building Smart BSDD представлява свързана база данни, съдържаща информация за описване на застроената среда. Тя осигурява унифицирана номенклатура за именуване на строителни обекти и техните характеристики, което позволява проектантите по целия свят лесно да идентифицират данните. BSDD е ключов инструмент за BIM специалистите, включващ не само елементи, но и техните свойства и стойности. Чрез BSDD професионалистите могат да стандартизират работните си процеси, гарантирайки последователност и високо качество на данните. Тествайте новия автоматичен генератор на етажни планове, който ви позволява бързо и лесно да създавате разпределения, като значително намалява времето за проектиране. Лесно настройвайте различните варианти на разпределение, за да получите желаната конфигурация по-бързо. В 3D изгледа с разрез можете точно да зададете кои части от многоетажната сграда да бъдат видими. При по-сложни модели това значително улеснява избора и редактирането на елементите за модификация. Нека сега разгледаме ключовите иновации в интериорния дизайн на ArcLine XP25. В новата версия лесно можете да тествате фотореалистично изображение на сцената с различни фонове, благодарение на възможността за редактиране на фоновете в рендерираните изображения. Прозрачните области са обозначени с алфа канал, което ви позволява да вмъквате различни фонове зад изображението в етажния план, като можете да ги мащабирате и настройвате. Така можете да създавате ефектни визуализации за минути без нужда от допълнителен софтуер. Новите шаблони за обекти ви дават възможност да създавате и запазвате цялостни мебелни дизайни в библиотеката за бъдеща употреба. Обектите са гъвкави, заменяеми, лесни за персонализация и дори можете да им зададете уникални настройки за визуализация в проектите си. Вече не са необходими ръчни математически изчисления за точното позициониране на обектите по височина. С новата функция можете просто да зададете височината на горната част на обекта и той автоматично ще бъде позициониран правилно, изключително удобно за таванни и висящи осветителни тела. Подобреният рендеринг двигател в ArcLine поддържа ES профили на осветление, което създава реалистични светлинни ефекти. Функцията е лесна за конфигуриране, а прожекторите автоматично се адаптират към избрания ES източник на светлина, засилвайки фотореалистичния ефект на рендерираните изображения. При активиране на инструмента Paint Bucket можете да изберете материали от проекта или от библиотеката. В 3D изгледа можете да маркирате повърхностите за текстуриране, а програмата автоматично ще приложи избрания материал. Да разгледаме подобрените инструменти за документация и новите функции на интерфейса, които повишават ефективността на работата ви. Филтрите за видимост в сеченията ви позволяват лесно да управлявате кои елементи се показват в изгледа, като използвате категории или персонализирани филтри.
Например, чрез персонализиран филтър можете да създадете сечение, в който облакът от точки е скрит. Изберете елемент и коригирайте основните му параметри бързо и лесно чрез появяващия се списък за редактиране. Функцията е достъпна както в 2D, така и в 3D изгледи за повечето архитектурни елементи в ArcLine. Панелът за стилове е обновен и предлага допълнителни функции. В новия панел се визуализира текущият стил, а също така е добавен списък с последно използваните стилове. В полето за търсене стиловете се извеждат при всяко съвпадение с въведеното име. Новата команда Schedule by Selection позволява автоматично поставяне на спецификацията на избраните елементи върху чертежа, сортирани по тип. Така процесът на документация става значително по-бърз и лесен за разбиране. Новият инструмент за облицовки поддържа работа с до 3 материала едновременно, което дава възможност за създаване на по-реалистични паркетни настилки и по-атрактивни стенни покрития. Това е перфектното решение за създаване на детайлни и ефектни интериорни решения. Подобрените функции на ArcLine 25 разширяват възможностите за по-ефективно, по-бързо и по-креативно проектиране. Изпробвайте сами и се уверете в предимствата за вашите проекти.